Здравейте и добре дошли отново в моят YouTube канал. Днес ви обещах да ви разкажа историята на една моя клиентка, която свали 10 кг. С Гери работим онлайн, тъй като тя не е съгласна да показвам нейни снимки, затова за съжаление няма да мога да покажа, но в рамките на 3 месеца работихме онлайн, режим с проследяване и свалихме 10 кг. Сега вече тя идва при мен и в фитнеса и започваме да добавяме и активност към нейните нови навици. Гери е изключително заета жена и въпреки това намери време да започне да готви за себе си, за да се почувства по-добре, да бъде по-здрава и да свали излишните килограми. Продължаваме, имаме още със сваляне, затова ще ви разказвам напред в видеята за нейния прогрес. Сега ви оставям, тъй като вчера и днес правя онлайн обучение за здравословно хранене и след малко стартираме втората част, където ще говорим за основите на здравословното хранене. Ако и ти искаш да разбереш за тях и повече, пиши ми, ще ти дам линк от записа. Ако и ти искаш да се научиш на основите на здравословното хранене, пиши ми или коментирай отдолу и ще се свържа с теб, за да ти изпратя записа от обучението. Добре, обучението, което проведох, премина и сега тръгвам към Банско, защото моята приятелка, която има рожден ден и си пътуваме заедно, е там вече караски, така че да тръгваме. Най-любимото ми е, когато пътувам да си пея в колата. Само единствено ме притеснява факта, че забравих да си взема водичка и се чудя дали да спирам или да не спирам, защото ако не спирам, ще стигна по-бързо. Искам да ви покажа новите ми обички, тъй като скоро реших да нося обици. Много сладки, нали? Ето го и хотела, в който ще отседнем. €3 вода. Ако искаш. И румтур. Тук ще спим ние. О, има гледала! Супер! И даже има такова гледало близо до... Много яко! До прозореца. Готина гледка. Става. И ето го лифтата. Хора, вода не съм пила сигурно от 2 часа. Съм супер жадна, тъй като не спрях, когато имаше бензиностанция и беше време. И след това на магистралата нямаше никъде. Имаше една, която не работеше, пък другата вече бях влязла в Банско и... да. Най-доброто. И Алексчето какво ще прави? Преоблече се и отива на фитнес. Добре, свалих си грима за фитнеса и реших да отида до банята да си изхвърля тампончето и какво да видя. Сега ще ви покажа. Готови ли сте? Муха, хора. Добре. Сега остава да видим какво представлява фитнеса и спато. Честно казвам, заради този мухъл не съм сигурна дали искам да влизам в спато. Аз си ходя в пулса, така че мога да пропусна. Но дано има пътека, поне да си направя крачките. Игрална зала.
Добре, санчката е малка. Имаме парна душове. Тъмно и потискащо. Дали ще тръгне? Супер! Ето е Ники умряла от глад. Познавате Ники, нали? Да. С нея си пътуваме. Много. Много, да. Тя имаше рожден ден. Happy birthday to me. Няма да казваме на колко години стана, нали? Не. Добре. Защото и ти ще станеш скоро. Да, ще видите моят рожден ден. Значи седим и се снимаме в огледалото на асансьора и никой не се сеща да натисне етажа. Ето го и нашия шофьор. Ето я! Това са едни селяни Ето да покажем. От Благоевград. които спират на средата. Къде обаче да Там сме напред още. Пробрях. Това е мега яко. много повървяхме. То колко е часа между 8 някъде. 8 да паркирам. Какво ще кажеш за Лола? Хайде всички на ухата. И за влога! Само искам да покажа, че грима ми не е мръднал. Така съм се нагримирала. Ето го и тук. И ние си лягаме. Лека нощ. Вечният проблем. Да, тук сме за един ден, за една нощувка. Какво ще правим за 3 с раница, не знам. Какво ще правим, ако имаме 2 деца? Тогава багажа какво с бус ли? Тогава, между другото, наистина се взима повече. Да, готови. Добре, закусвахме и сега отиваме на разходка в центъра на Банско. Аз лично се чудя дали, понеже те ще бързо да тръгват, дали да не мина на разходка през Разлог, тъй като никога не съм била там. Така че, защо пък не? Хайде отиваме на разходка. Не се спомням. Една буква. Да, то трябва да е абсолютно точно номер. Разходка по магазините. В търсене на оптика, понеже си забравих очилата. Само да покажа какво има тук. Оп. Очилачек. Вече съм с очила. Аз пък Ти не. какво ще кажеш? Че не съм с очила и е много тегаво. Така е. Но пък е много слънчево. Тези, ако мога да им сменя, защото са някакви ефтини, стъклото ще бъде супер с хубаво стъкло. Да. Рамката ми харесва. Дай на мен.
Cat Eye. Хлеб с квас има. Как се казваше? И това сорих, тали сорихте се. Как се казваше? Блонди. Блонди. Кажи мнение. Блонди. За блонди, за Обичам блонди. блонди. Какво викат, ние ще ходим на Шкембе в Обецановата механа? Така ли казвам? Да. Идеме. Ами не, първо ще е ход на кафе и после. Добре, време е да ходим да видим какво има в Разлог. Хайде, чао, Банско. Да отидем да видим какво представлява Разлог. Добре, паркирах тук на едно място. Само трябва да видим дали има зона, защото в Банско и уикенда има зона. И да се сходим малко по Разложкия център. Еми е гойна. Май съм на центъра. Добре, тук има някакво фонтанче. Тук също Коледата не е свършила за тях. Има някакво езерце. Добре, взех си водичка и да си тръгвам към София. Впечатление от Разлог. Като цяло мисля, че са предимно къщи. Иначе нищо особено. Центъра не е голям, мъничък е. Даже няма и толкова магазини. Взех си водичка и хайде да се прибираме. Ето ги къщичките, за които говорех. Всъщност, аз не знам дали е град или село, но ето така изглежда. Не слушам чалга, но гръцко харесвам. Ами добре, аз вече съм си в София, минах през къщи, проблякох се и сега отивам да пазарувам. И за това ви казвам чао и до следващото видео.